Не да. Здравейте на всички, днес ще играем Майнкрафт с Zendrum BG. Почна ли бе? Да. Абе, много рано. Аз не знаех. А къде си бе? Ти още не си влязла в... Да, не съм влязла, ето, влизам сега. Ма не бе, спри клипа бе, така ще ти видят паролата как влизаш. Нищо. Ето така е, добре. Къде си? И покажи скина ми. Къде си? Къде си ти? Ма в кой сервер влезна ти? В Ройскрафт. В Ройскрафт ли? Айде в оня, в който вчера играхме. О, добре, айде в Ройскрафт. Окей, айде. Айде. Кой беше това, дето е Г? Да, гъто. Така. Аре бе, пусни ме, плиз, пусна ме, окей. Ето те, его е. Вижте скина му на Zendrum с З. Я това Дани ли е? Ама виж бе, те всички имат скиновете, на хората от пакта бе. Добре, дай да ти покажа скина, нали искаш? Да, ето му с З на бузата. Готине. Трябваше да направя тия златните рамене малко, едно блокче повече, ама са, какво да се прави. Аре, на оная игра, нали? Коя? На тая? Да. Или айде да кола разведнъж. Аре, да го видим и в този сервер Екворс. Да, защото аз съм играла тук в оная карта. Извинявам се. Оная карта. Здраво. Мерси. Онази картата, която... Ама на мен нещо не ми даваше да влизам в серверите. Чакай тук да прочета, значи Екворс. Екворс е игра, в която трябва да защитаваш твоето яйце, да събираш предмети от генераторите, да се апдейтваш генераторите, като така ще събираш по-бързо предмети. С събираните предмети си купуваш брони и оръжия и ходиш да унищожаваш чуждите яйца. Останалият отбор... Остани ли я пише? Остана е правописна грешка. Остани ли я пише? Останалият отбор последен печели. В нашия сервер са налични отборен Екворс и соло Екворс. Това са единственото. Ето го соло, ето го и отбор. Ние ще сме в отбор. Ето го бе, то пък е с скина на Awaked. Кой ще играме? Виж го, той е с скина на Awaked. Да, но кажи кое ще играем. Така е. Ама на мен май не ми даваше да влизам. Ето тук, ето това. Кое? Team 5. Айде. Влязох. Yes, влязох. Преди да започнат това. Значи ето това Къде звездичката. Къде си? Звездичката. Къде си? Абе, цъкай звездичката и цъкай сини. Браво. Ама къде си? Абе, тук съм бе. Кое трябваше да си пусна, за да виждам хората? О, гати картата. Аз се избирам за мечът. Чули? Аз са тухлите. Аз за мечата и че ти вземи за тухлите. Да, взех. Ама... Яго, това май ме познава. Знаеш ли го? Мен не ми дава в хората. Леглото ли трябва да цъкна? Не бе, така ще излезеш. А кое е книгата? Абе, не бе, там си избираш китове. А как да си поява хората, човек? Не знам бе. Ще трябва да ги виждаш като почнем игра. Да, разбира се. Това е с кораби. Да, точно. Не знаеш, че това е мапа с кораби. Аз до сега не съм играла на това мап, честно ти казвам. Нямам си на представа как се... Аз май веднъж с Дамян играх, не, май с тебе играх, когато... Не, аз не съм играла на това. Нали знаеш, че аз нямам купената, ти я имаш. И до сега нямахме... Ама не бе, то го няма за купената, в никой сервер на закупената няма това мап. Тогава... Ама ние това сервер не го знаехме, докато не ми казаха IP-то. Вчера. Не знам, просто знам, че аз съм играл и съм го гледал. Май с Дамян съм го играл. С Дамян си го играл. Не с Диамант, а с Дамян. Не с Диамант. Да. С Дамян. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Не с Диамант. Абонирайте се за неговия канал.
Да бе, имам канал, Zendrom BG, лайк и сабскрайб на всички клипове. Чао. Почнахме. Окей, не съм играл в 5000 милиона години, по тази стълба не можеш да се качиш, ясно. Къде е айрона? Ето го айрона. Дайте ми малко айрон, бе. Не, тук е голда, значи горе трябва да е айрона, така ли? Тук ли е айрона, бе? Не, май не. Ауч! Ой, намерих айрона. Къде? Сега, не може. Кажи де! На горния етаж, най-горния. Обърни се! Обърни се на другата страна. Ето, сега надолу, главата надолу. Това ли? Не бе! Обърни се, бе, човек, бе! Значи аз съм стъпил на него и го търса, вау. Ето го и горе. Виж нагоре, тук има даже 2. 4 даже. Горе ли, бе? Да! Как се... ето как се очаква да се кача. Вау, защо не ми казахте? Добре, тия двата са за мене. Тия двата са за мене. Така. Чакай, не вярвате на някой, който... Чакай. Не вярвайте на някой, който ви даде сайт и ви каже, че ще имате пари или ранг. Къде това го пише, бе? Къде го пише това? В чата. Къде се влиза в този чат? Като натиснеш Т. Не, така ще спра видеото. Ма Т, бе, ти с кое почваш видео? Т. Защо, бе, аз го пускам с F9, значи ти няма как да пускаш чата. Защо не си го направиш на F9? Не, на F9 е първоначално и после не ми дава. Промена само на F мога. Само не можеш на Т, значи няма как да отваряш чата. Ми ще си пусна на някой друго копче. Ти сега снимаш ли? Да. Нали ти казах, бе, човек? Леле, аз защо падам от високо? Имам чувство, че съм безсмъртна. Тя така си безсмъртна. Падам от... много... Благодаря ви за голда, който ми си. Заби ми. Айде, един за теб, един за мене, айде. Аз вече... Ауч! Аре, къде? Виледжера къде са? Ето го. Ето го е, ти не знаеш къде. Не знам, не съм ви. Надявам се да ни чувате, защото иначе ще е супер тъпо и ще стане фейл клип. Фейл видео. Лайк и сабскрайб за фейл видео, please. Защото на неговото видео, когато той играеше с... Сега не снимам, тъй че не дейте да ми търсите в канала това видео. Когато играеше с Спайдър, и там, така ли се казваше? Да, Спайдър бейби. И с него като... Каквото има? Тя има диамантен меч. Ма нямаме ли път към центъра и което си? Тора. Няма. Тогава как да вземе тъпи диаманти? И защо тази вече има диамантен меч? Сега ако ми кажеш, че имаме диамантен генератор през цялото време. Имаме! Какво? Защо? Ето го диамантения генератор. Даже ни е на второ левел. Какво? Убиха ме! Който го бе? Горе има един. Кой е? Аз мислех, че това е някакъв наш. Къде е горе, бе, човек? Тук нагоре! Към диамантения. Видях. Това не е там диамантен генератор. Го видях. Видях, те имат път към нас. Видях го. Да, имат път към нас. Аз го видях как ме уби. Ето го. Бутнах го. Браве! Не, още е тук, долу е. Идвам при тебе съм. Видите го. Бихме ли го? Не, на едно сърце съм. Падай долу, бе. Yes. Леле, на 2 сърца съм. Сега се изгубих всичко. Не. Чакай, не умря ли? Умря. Да, аз го бутнах. Виж, бе, съсипане всичко, бе. Съсипане цялата игра. Сега искам храна, кирка и му отивам.
4 голд искам. Имаш ли 4 голд? Имам, ама те имам повече от 4 голд, но ми трябва. Ами само 4 да взема кирка. Ето. Мен ми трябва, бе, човек. Ама аре, бе! Аз ще си направя Iron меч, не мога. Ама аре, бе, Тори, бе! Вече имам само 3. Браво, много си добре. Добре, аз не съм си казвал името. Пука ми, бе! Ти не си казвал и това име. Еми да, той като що го споменава. Като не ми даш неща, как да ти казвам? Игерт Мак. Да, сега нямам блокове, сега поне айрана ми остави. Да, разбира се. Мисъл. Ние сме синя. Ето го! Пак ли, бе? Стори ми се, че отивам за яйцето, бе. Отивам за скапаното яйце. Имам айран кирката, че... Амено. А къде е яйцето? Аз така не разбрах къде е яйцето. За какво идвам тогава, като не знам дори къде е яйцето? Ами... Йо. Имаш ли меч? Искаш ли аз да дойда с теб? Не, има съм на едно сърце и имам кирка. Ами и аз тогава. Искаш ли да ти направя храна? Видяха ме. Май го намерих. Да, май го намерих. Ама къде отидаме, човек? Ще трябва да се... Червения идва, за тебе. Щех да кажа, трябва да се бия с кирка, ама аз умрях, тъй че. Ма той няма яйце. Убием ли го, той не може да се възроди. Но има диамантена кирка. Ще го убием, бе. Трябва да го бутнем сам. Купи блокове, бързо да го бутнем. Добре, купувам. Тук... Аз имам блокове. Ма бързо. Не ми даш. Дай ми, трябва веднъж да го ударя и той ще падне. Дай. Абе, дай, бе. Дай. Ето ти, бе. На хамата. Къде ги метна? Чак долу. Сори, ама... Виж го, той вече си тръгна докато ти. Не, той ни отива за яйцето. Окей. Къде е яйцето ни? Не, ние го убихме. Къде ни е яйцето? Тук долу, надолу. Да, сега ти имаш меч поне и някаква смешна броня, аз нямах нищо. Окей, взимам си меч и една тъпа броня и отиваме ги пребиям, просто няма се занимавам. Моля те, помогни ми да излезна. Ето. Тук му се зарадвах и си казвам, ако си метна айрон меча и вместо да си купувам, ще го взема. Трябва ми малко храна и отивам... Не, метнах си айронча. И аз си метнах. Искаш ли ето гърди? Това за гърдите. Не, бе. Отиде ли вече? Да, бе, имам кожена броня, ще ги пребия. Аз идвам. Върни ми айрана. Заедно. Имам 2 меча, искаш ли един такъв айран? Тук се бия. Какво? Аз ще идвам. Ние кои сме? Сини. Аз гледам тук, навсякъде червени и си казвам, това е нашият отбор. Навсякъде имаше червени, за Бога. И даже пред мене тичаше един червен и аз го оставих такъв. Защото мислех, че сме червени. Сини сме, виж, че имаме яйце. Не знаех. Искаш ли един айрон меч да ти дам? Добре. Къде си? Тук събирам голд. Ела тук да ти го хвърля. Не, бе, ти ми го дай тук. Не мога, аз вече отивам натам.
Добре, дай ми го. Чакай, бе! Човек не може да разкаже две приказки. Бутнаха ме. Ето ти го. Човек не може да разкаже две приказки. И ето ти и това, готово. Не ми трябва на цицник. Да, какво? Какво го обиждаш? Нямам блокове. Аз имам. Следвай се от мен. Не! Той е червен! Би го! Аз съм на много малко сърца. Убих го! Аз нямам нищо. Абе, тък му ти дадох края на меча ти веднага. Какво да направи? Той дойде изневидели са и само по мене биеше, а тебе те остави на мира. Нищо сега имам за Iron меч и за такова. Тъй, че мога наново да си взема нещата. Искаш ли такива кожени неща си имам? Не, имам голд. Добре, и аз имам голд вече. Имам много малко съм. 2 сърца. Зареждам се. Стой да си купа и малко. И да тръгваме. Купувам си толкова. Това го оставям. Айде. Да строя ли? Те си имат път. Как? И нали имат път към нас? Айде, тук нагоре. Просто ела тук горе. Аз съм тук горе. Ама нещо ми лагва. На мен малко ми лагва, ама айде. Йоло. Така. Тук има някакъв с Iron броня. Help! Някакъв с Iron броня. Къде си ви, човек? Тук горе на моста има някакъв с Iron броня. Аз съм тук при тебе съм. Мама, той е с Iron броня. Чакай, да ям. И аз. Остана ми само един морков. Човек. Просто. Падам. Какво? Браво! Аз го оставих на един удар. В смисъл, това не беше честно, аз го оставих на един удар. И го довърших. Уби ги! Аре, още един остави, печелим. Един. Къде е този? Стига, бе. Май е това, дето имаше... Ето го! Броните. Виждам го. С Iron брони или е? Не, с диамантен. Не, празен е, без нищо. Убих го! Джиджи, това не беше честно. Аз тези силните ги разбих, оставях ги на по един удар и ти ги довърши. Не беше честно. Добре, Аре сега малко соло, искаш ли? Добре. Така всеки сам за себе си. Ето няма. Ще трябва тим. Добре. Така че... Тим 2 лон. Къде? Тим 2 лон. Тим 2. Не, тим 1 лон. Тим 1 лон. Тука. Това е първото? Да. 15 от 30, окей. Да. Не ми дава. Как е? Не бе, това първото отдолу. А защо не ми дава отгоре да цъкам? Защото е заето. Аха. Якъв е този мап? На то съм играл, това го има закупената. Много добре го познавам този мап. Ето виж, този сървър е като закупената. Да бе, е верно. Да. Виж бе, на то тех ще пак стъклата са невидими, аз се мъча да изляза. Да. Дете го имам аз. Маскина ми е як, нали? Да, значи, тук това ли е? Какви са тия неща, човек? Аз сам си го направих. Значи тая игра сигурно ще е дълга, нали? Да, защото има 30 човек. Колко съм готин. Тая игра ни е последната, сигурност. Да, бе, ама за клипа последната. Да. Само за клипа. Чакай, не си взех кит.
Меч. Ти взимай за керамиди. И кой отбор? Отбор? Забравихме отбор. Лили, ти кой си? Ти беше син, нали? Не, аз съм Розов. Ние сме 3 човека. Даде. Жълт. Ние сме 3. Жълти. Не, ние сме розови. Айде да излезнем. Айде. Колона черта. Хакер! Вау! Директно изчупиха яйцето, в смисъл хак, нали? Лява или лоби беше? Аз излязох от сървъра. Не излязох от сървъра. Да, всъщност май излязох от сървъра. Тъй, че... Май лоби беше? Не, лява. Ляве. Може пък да се освободил Соло. Айде да играем една игра със строенето. Ако искаш. Да, като за край на епизода. Айде. Опа. То път да не умреш първа. Аз тренирах и се надявам да не умра. Нали? Арена 10 има. Аз си изкупа каска. Бързо. Стой! Изчакаме! Ма ще я заемат! Има 3 човека. Добре. Късно е. Ето 2 от 8. Арена 1. Да. Влезнах. Зендро ми зачерни екрана. Аз май спрях клипа и го започнах от начало, ама... Айде. Здравейте на всички, аз съм Зендро. Май не го спрях. Ако си го спряла и започнаваш наново, аз съм Зендро, с мен и Кертаки и ще играем на фаст. Аз след това го играх. Това не е честно, тук не сега трябва да запълним с трева и тако. Не трябва. Трябва. Добре, как ми ладва, това не може да бъде. Добре, сега трябва само навсякъде трева. Аз не ги направих както трябваше, ама айде. Ма то ти е отбелязано. Едно място! И аз го запълних. Остана ми една единствена трева, която да сложа, ама къде не? Аз ще умра, нали? Къде не съм сложил? Ето тук не съм сложил. Ма защо, бе? Аз изгорях. Правилно го беше направила. Защо се изгаряш първа? Аз ще стигнем до последната игра веднъж. Няма смисъл. Аз ще играя още една и... Да те чакам ли? Да, Как? 3 от 8 изгоряли. Къде? Къде е другото? Бързо! 6, 5... Ма къде е другото? Не знам. Почва. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Не. Това не го можах. Не! Къде беше? Аз направих само тези... Даже наобратно ги поставих. Да, вярно, аз тук забравих, че трябваше да бъде хоп. Разя тая игра. Готинащо. Повече никога няма да играя тая игра, тъй че да играем тая игра. Тук трябва така. Я цъкни TNT-то. Ами стой, бе, чакай, стой. TNT-то, бе, това е нова игра, TNT Games. Ама аз играя в момента, как да Аре, бе! Това е било грешно. TNT Run.
TNT так и Болсплет. Само чакай. Играем се и на трите. TNT Run, TNT так и Болсплет. Болсплет. Както и да е. Болсплет. Стой, изчакай ме. Излез, айде. А има ли такова с целеното на лъкове? Да. Какво? Гати готиното, аз много исках да играя. Аре, Болсплет има тук, Болсплет. Чакай, къде си? TNT-то ли трябва да цъкам? Да, парти. Къде? Кое да натисна? Компаса? Ето те. И кое трябва да натисна? Няма така команда. Значи, цъкни ето това последното, на 3. Едно. Да, айде. Готово, цъкна го. Тая игра ми е любима. Значи, тук се целиш с... Да, тук целиш с лъкове. Ти по TNT-тата и... трябва да не пада. Да, знам. Тук има дупка. Game starting след 10 секунди. Ма дали ще ни върне там от това? Не! Аз много... Където е, бе? Тук трябва да си много добър с лъка. А от първото всички ли минаха? Ти на първото ли си? Да. Тогава начин... Аз тук елара второто да ми помогнеш. Трябва да си второто. Айде! Ма щом се само ти на първото, значи си няма проблеми. Аре, пукни ми се това! Ами целя го! Най-близко! TNT-то! Абе, не ме цели, бе! Ама не, бе! Абе, Тори, защо ме оцели? Не те оцелих аз. Да, но вярно. Аре, тогава ела тук на третата ми помогнеш срещу това. Йоп! За малко да падна. Паднах! Аз победих. Браво, бе, Зендро! Сега пак същото, нали? Да. Изчакай. На 3. Последното. 1, 2, 3. Браво! Значи сега не трябва да падаш, защото аз паднах и мислех, че ще ме върне, но не ме върна и беше тъпо. Окей, явно всички са паднали там надолу. Не, само двамата сме. Не, изписва, че има и други хора. Ето, след 10 секунди ще започне. Къде го четеш това? В чата. Добре, само свършва ли тая игра? Спирам клипа. Но не завършват игра. Starting. Ах ти! Чакай само да не падна, че... Носа ми беше! Паднах дупката! Браво! Аз съм си на първото, тъй че нямам проблем. Хайде, слизай! Слизай, бе, Зендро! Помощ! Къде си, бе? Видях. Абе, слизай! Трябва да слизаш! Не е нужно. Мога да се стоя тук. Бе!
Умрях. Добре. Хайде още една. И това е. Не, това беше от мен, да не ме харесал клипът. Не, оставе. Много късно стане. Ето тук е. Почни много, ще изиграем една игра на тази, после на тази, после на тази и спираме. Искаш ли? Не, аз ще спра клипа. Добре, почни на... Това беше от мен, да не ме харесал клипът и чао.